Освен, че ви каним да потичате утре сутрин за загрявка с добра кауза в Южния парк, ви каним и на един фестивал, който започва днес, но можете да му се насладите както тази вечер, така и събота и неделя. Джобен фестивал започва в София, негово пето поредно издание, пролетното му издание. Включва литература, кино, музика и какво още. Сега на пряката ни телефонна линия, за да ни каже, е директорът му Светослав Николов. Здравейте и на вас, господин Николов. Здравейте, добро утро на всички слушатели. Сега, вярно ли от информацията, която чета по програмата, че фокусът ви тази година е документалното кино или нещо съм се объркала? Точно така. Сега тази година се оказаха, всъщност никога не знаем точно как ще се получи програмата, тъй като има open call, за който участниците кандидатстват и в обща линия акцента се участва след като съберем всички заявки. Но тази година най-вече документалните филми така преобладават. За първи път при нас ще има документален пътепис, който се казва Постъпките на предците ни в Окситания на режисьора Момчил Карамитев, който всъщност разказва за духовната връзка между Франция и България, специално за катарите и богомилите, обикаляйки интересни места във Франция, където са описани от летописи. Имате и веб-сериал? Моля? Имате и веб-сериал? Точно така. Веб-сериала Да се изгубиш нарочно. Той разказва историята на трима тинейджери, които са вече на крачка към съзряването си и влизането в сериозния живот и решават, че последното лято, което имат, искат да го изкарат, да обикаляйки цяла България и непознатите кътчета на България. Много интересно нещо се запознах и сега ще разберем повече утре вечер за инициативата. Ще имаме историческо пресъздаване на битка между викинги и българи, което също е така доста интересен акцент в програмата ни. И тя ли ще бъде, където обикновено се случват нещата, в ателие Пластелин? Да, но ще бъде в или около самото ателие, тъй като групата е разделена на две, прабългари и викинги, и те са доста хора. Да, малко трудно в джобен формат една историческа възстановка да се направи. Да. Добре, страхотна програма, която всички наши слушатели могат да открият на вашия сайт, както и в социалните мрежи и въобще в интернет. Обаче аз искам да ви попитам, какво искате всеки един от посетителите ви да си отнесе в джоба от този фестивал? Аз се надявам първо да сърцето му малко да се отвори място за културата, тъй като наистина малко започнахме прекалено много да ставаме сериозни. Имаме нужда от нещо, което малко да ни развеселява, да ни дава някакъв друг стимул за живот и въобще да се радваме на самия живот. И по някакъв начин културата според мен е това нещо, което ни помага за това нещо. Така че се надявам, гледайки всички тези супер много участници, наистина човек да си прибере маничко култура в себе си. Маничко култура, отворени ли сме към тези формати, които вие толерирате? Например, изложби с най-много 5 на брой произведения, кратки късометражни филми, кратки форми, музикални, театрални. Отворени ли сме ние към този тип общуване с културата и с изкуството въобще? Да, мисля, че сега започва, даже отдавна започна нещата да се случват за много кратко време. Повечето клипчета, които гледаме в YouTube, са не повече от 5 минутки, защото има изследване, че вече хората не могат да търпят нещо, което е по-дълго от толкова минути. Така че хората са все по-забързани и творците трябва да се адаптират към това нещо и да започнат да могат да изразяват себе си в по-кратки форми, така че да могат да държат вниманието на публиката си. Успяват ли? Успяват. За моя радост успяват, тъй като в началото си мислех, че няма хора, които правят кратки форми или малки изложби и така нататък. Всъщност всяка година участниците се множат. Даже тази година имахме повече, отколкото фестивал можеше да побере, така че сме пренасочили вече за следващия фестивал някои участници.
Така ли, няма ли да стане джобния фестивал като дядовата ръкавичка да съберете всички? Опитваме се максимално да събираме всички, но пък следващото издание след 6 месеца, затова обикновено се прави на 2 пъти годишно, тъй като наистина участниците са много. И за това всъщност решихме, че по-краткият период мотивира повече да създаваш нови продукции и да ги представяш пред публиката. Страхотно. Много ви благодаря за това блиц включване, директора на джобния фестивал Светослав Николов, с покана към вас да пъхнете малко радост и изкуство в джоба си. Покана и към вас от Рада Павлова, ученичката от американски колеж, която утре ви кани пък да пъхнете малко добрина в джоба си, докато тичате в Южния парк. Ето с тези две предложения, ако сте в София, приключваме преди всички днес, защото, както знаете и от новините, в 9 следва парламентарния контрол.